За да продължим мисълта ми за путинизмът като явление, има ли на Запад някакъв путинов еквивалент? Защото знаем, че путинизмът се гради на идеологията на Александър Дугин, поправи ме, ако бъркам. Бих казал, че това е преувеличено мнение с идеята за мозъка на Путин. В последно време на Дугин се дава повече думата и се слуша повече, но той преди дестина години беше остракиран и беше изхвърлен от университети някой, защото имаше малко по-крайни мнения. Тоест, неговите книги, прем, примерно с 90-те години за геополитиката, те по едно време. За руския свят. Те бяха в Русия, в... У, учеше се по тях. След това се махнаха. А след това започна много да се говори да се котира за неговата четвърта политическа теория, която практически се строи на отрицание на либерализма, национализма, фашизма и либерализма, национализма и фашизма. Той ги смята за едно, а, и кое ми, кое ми избяга? Не национал-социализма. По принцип отрича според мен и украинците и беларусите, защото е негова концепцията за руския мир, който съдържа в себе си руснаци, беларуси и малоруси, Демек-украинци. Наскоро дори Костурица, който е тръгнал да прави филм за Гогол, а, казва: Гогол сега го смятат за украински автор, защото той е събрал такива народно-творчески. Mm -hmm творения от тази област. И той казва, но той е писал за област Малорусия, а не за Украина. И тук отново трябва да започнем да спорим за понятия, а когато започне да се спори за идеологически абстракции, всеки човек си вдига една защитна дига и се затваря в собствената си концепция. Ако сега почнем да спорим Малорусия или Украина ли е, Малорусия или Украина ли е, няма нищо да направим. Аз не казвам, че е Малорусия, защото очевидно има държава, която е Украина. Вече нейната история е друго нещо. Това ми напомня за едно стихотворение на Пушкин, където той пък зове циганите, цигани, то се казва цигани. И както в България в момента налагаме една дума от години вече да им се зове, да им се казва роми, е в пряк разрез с нещо подобно, което показва, че циганин сам, само по себе си като понятие няма нищо общо с расизма или с сегрегацията. Даже на немски думата е цигойна, ако не се лъжа. Да, макар, че и там в крайна сметка са така решили, че тази дума е малко обидна и аз не знам защо стана така, но тя явно носи за тях негативна конотация. Сега като бях в Кипър на една научна конференция ми се случи нещо много интересно. Последния ден един човек ме чу да говоря на български и се обърна към мен и вика, е, какво става? И аз се обръщам и гледам един циганин. Той започна да ми говори, аз от 15 години съм тук. Ако знаеш колко съм родолюбец, колко ми липсва България, но ми казва, аз тук съм чужденец в България, като дойда, съм циганин. Значи, когато кажеш на някой циганин, явно по някакъв начин те го усещат като обида, защото има натрупано нещо. Даже аз мисля, че на Радичкова, когато го бяха предложили за Нобелва награда, едно от нещата че не го бяха харесали. Той има такива неща. Мина от Сигани на там покрай хлебаря, пък посвил няколко хлява, някакви такива неща, но той го казва толкова меко. Това явно е непреводимо. Той оказва се едно почти умиление такова. И това е много дълбоко вкопано и в нашата народа психология но този човек ми направи впечатление, защото той беше, той е на около 45 години и седна беше си отворил фирма там в Кипър от 15 години, не се връщал в България, дестина човека работеха за него и той говореше с носен български. Не, не е така, нали? С... Не като твоя, не като на учен от бан, но не с а, така с акцента да говориме, нали? <laughs> а за този човек стана дума и не на той наистина ми направи добро впечатление, но беше образован и сега беше женен за Рускиня, имаше дете, там между другото в Кипър има огромна общност на руснаци от много от преди това, даже самите киприянци, така им казват, казаха, че 2009 година, като е била финансовата криза, те много са им помогнали, но в момента им затварят банкови сметки, не могат да ходят там, доста е трудно. Това и в България, така доста е трудно. Но в неговото обкръжение, очевидно имаше много различни хора. Гърци, той ни заведе на някакъв ресторант, седнахме, вика, тук не плащам, аз викам, това ме лъжи като да не казвам. Като <laughs> ром. И в крайна сметка, наистина те ми вика, тук не се плаща за тебе и така нататък. И аз си давах сметка ми, значи да, аз си мисля, че съм колко абсурдно е да го кажа тук, нали? но че съм вътрешно либерален, да кажем, човек. Да. Въпреки, да. че не смятам, че либерализма е нещо качествено добро за човечеството в този му етап, но за това може по-късно да говорим. Та той наистина казаха тук за тебе не се плаща и така нататък. И аз го казвам, добре, бе, ти защо? защо? Защо всъщност си толкова образован? Защо твоите нали, са роми, да кажем, не, не се държат така? И той каза, аз съм тук, не можеш да си представиш по времето, нали, на Байтошо ходим, строяват ни в Окръг Монтана, а, интегрират ни с българите и така нататък. Аз съм доста против от идеологията на комунизма, който в България не е бил. Бил е социализъм, но наистина не съм комунист и не харесвам комунизма, а самите марксисти мислят, че те четат и грешно Маркс и така нататък. Но това е едно от нещата, които ми се струва, че можело да бъде успешно, ако беше продължил, при все всички негативни неща, Безправо. защото те определено са успели да интегрират по някакъв начин ромската общност. Специално в този окръг Монтана е бил най добрия процес на асимилация. И ми го казах след това и социолози. И аз го видях на глед, този човек беше образован, Отворил си фирма, работил, т.е. винаги има и добра страна, и лоша страна на всичко. Затова ми е толкова трудно, когато кажем воинствения путинизъм, да кажем, че е само зло. Добре, аз го казвам от перспективата на човек европеец. Скъпи приятели, цели 50% от зрителите на канала Чефо са се абонирали за него, но още 50% чакат очевидно покана. Така че в момента я отправям. Моята искрена и най-съкровенна далечна цел е да изградим едно устойчиво развитие на абонатите на канала посредством достигането на 80%. Така че който гледа, който харесва това и иска то да се развива, subscribe, камбанка, благодаря. А какво е европеец? Човек, който живее на този континент. Русия е на този континент. Европа е до Урал. Те европейци ли са според теб по менталитет? Европейските ценности какво представляват? На първо място не е ли свободата на личността? Свободата да самоопределяш своята власт? Да, но проблемът на тази свобода в момента е, че когато ти започнеш да я самоопределяш, влизаш в една особено след на навлизането на виртуалния свят, дигитална мрежа и кутийка, един балон, в който ти се самоопределяш свободата и около тебе получаваш да, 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 това е твоя свят и твоя избор е правилен, защото се събираш с хора, които смятат, че твой избор е правилен в виртуалното пространство. И по този начин ти си поставен отново в една ограничителна кутийка и се самозаблуждаваш, че си свободен. Затова, да. То това е малко като менюто в Макдоналдс. Нали, знаеш колко много избори имаш, но реално погледнато знаеш, че те са ограничен брой на неща, които можеш да си купиш. Можеш да виждаш 15 бургера и си казваш, Леле, колко много избор. Не, изборът всъщност е ограничен. И тук със сигурност имаме своите ограничения, но нашата котийка на европейските народи не е ли малко по-голяма от котийката на сегашните руснаци? Ето това вече е истински въпрос, защото тук може да се поставят граници и да си мислим кой колко е свободен и за кое. Например, в Русия ти не можеш да говориш против политическата власт и това е ясно. Но в Европа постепенно също започва да, да се появява такъв режим и в Европа, например, самата Толерантност и идеята за толерантност към малцинства и към хора, които, например, имат различна сексуална ориентация, започва също да става леко тоталитарна. И на страшно много места, когато... Тръгнеш да говориш нещо против това, абсолютно ще изключат всички хора в България, които работят в по-големи колдцентрови, корпорации, които са дошли от чужбина. Знаят, че юни месец е месец на флаговете и в повечето места започва да се а, прави обучение специално за българите, защото те са нетолерантни. Тоест ти нямаш право да говориш нещо против това. Аз не казвам, че трябва тия хора да ги заклеймиш и да им кажеш това са зли хора и да ги приравняваш а, с... А, да кажем, зоофили или такива, защото наистина има проблем с, синтезис, с някак събирането на мисълта. На на дне. Лепва се. Просто да. когато кажем, ето а, този мъж живее с мъж, за някои хора направо тези. Те го оприличават това с педофилия, с зоофилия. Веднага се залита в много по-голяма крайност. Тоест трябва да се правят такива разграничения. Но, например, в един град като Москва, какво е, да кажем, европейска ценност, би трябвало да ти е нещо, да е чист града, да е хубав. Няма по-чист град от Москва в Европа, защото все пак тя е в Европа. Аз като бях там, останах потресен просто. Това е наистина. Как работи този мегаполис, защото съм бил в Лондон, бил съм в Париж, бил съм в Берлин, в Рим, в Испания. Просто виждам как не, не може да се поддържа такъв ред. Защото прекалено свободното започва да замърсява като че ли. Хубава гледна точка. Бил съм в Париж и всъщност и то беше наскоро и ми падна, че не колко, колко беше мръсно. Това е тотален факт. А за Лондон не мога да си спомня в момента в Москва. Допускам, че причината е това, че по принцип, тоталитарните режими и комунизма, както едно време, там а, винаги се е давало едно увеличително стъкло на столиците, на големите мегаполиси, за да може населението там да е спокойно, да не се бунтува, защото всички революции а, стартират именно там, в Москва и там. Властта, както и в други столици, съответно, властта е най-уязвима. Не случайно в момента Кремъл изпраща не московчани на фронта в Украина, а от най-далечните дагестански Кир... Айде не Киргистан не е провинция, но а, борати и какви бяха другите? Да не ги изреждам, че вече са, са, са твърде много младсинства, които отиват в, в Украина. Та мисълта ми на това отдавам голямата чистота в Москва това е възможно и със сигурност Москва, Петербург, Екатеринбург, те се отличават. Няма как. Въпреки, че наскоро познаваме едно момче, което е републикански по шах, той е на 13 сега, единствения, който се класира в тази възрастова група за европейско и беше ходил на турнир в Русия преди 2-3 месеца, мисля, че беше някъде в Новосибирск. И той като прати снимки, там също изглеждаше доста спретнато и чисто, но това отново не е село. Фактът, е, че вероятно по селата може би изглеждат като българските села, нямам значение. И е факт, че Русия е една железница до Владивосток, колко време вече не могат да построят. Например, ако вземем китайците отдолу какво правят, разликата е фрапантна. Някакси. Но може би при Китай самия им менталитет е такъв, че те мислят аз Китай. Асоциацията на индивида не е такава. Тоест това в Русия е много по-близко до европейското като ценност. Аз като ценност не съм Русия, докато аз в Китай съм китай. Имах една съквартирантка в Германия, която беше китайка и тя не беше много добър английски, но не беше това причината. Тя казваше We China. Wow. Ние Китай. Wow. Тоест този менталитет вече е съвсем различен. Тук няма дори идеята за някаква индивидуалност.